Уважаеми господин заместник ректор, уважаеми дами и господа, декани и ръководители катедри, уважаеми колеги, студенти и представители на бизнеса, за мен е истинско удоволствие да ви приветствам с добре дошли на закриващото събитие на първото издание на състезанието HR Rush for Practice в нашия университет. Формата се провежда в рамките на няколко университета – Икономически университет Варна, Великотърновски университет Свети Свети Кирил и Методий, Нов български университет София и Русенски университет Ангел Кънчев по инициатива на софтуерна компания Плеги и Българска асоциация за управление на хора. В продължение на месец и половина 31 студентски екипа от университета влязоха в обувките на HR специалисти за 12 компании, набирайки реални кандидати за реални вакантни позиции. Радвам се, че инициативата получи огромен отзвук и в нея взеха участие студенти от много и различни специалности в университета. Освен специалност менеджмент и менеджмент на човешките ресурси, имаме и специалност публична администрация, съдебна администрация, международен бизнес с преподаване на английски език, аграрен бизнес, счетоводство и финанси, дигитални технологии в бизнеса, предприемачество и инвестиционен менеджмент, дигитални медии и PR, икономика и компютърни науки, стокознание и митническа дейност, недвижими имоти и инвестиции и други. От своя страна, компаниите, представители на бизнеса, са национално представени в лицето на Kaufland, Coca-Cola, Ardis, OBB, Denta Prime, BT Development Services, Клунтех, Bing, Фикусота, BDO България, Инвестбанк и Имотек. Състезанието приключи. Днес предстои награждаването на отлично представилите се студенти. Изключително съм развълнувана и горда да споделя, че имаме два екипа, които се класираха в топ 5 в челната петица от общо 100 екипа, участващи в състезанието, като на почетното трето място е екип от специалност менеджмент. Уважаеми партньори от бизнеса, скъпи колеги, драги студенти, за мен е изключителна чест да кажа няколко думи от името на ректора на университета, професор Евгений Станимиров, лично от мое име, от името на академичното ръководство. Икономически университет Варна е институция на 104 години. Ние сме вече в своята 105-та година. Отличаваме се с много иновативност. Въпреки, че сме институция на един век, ние не пропускаме да следваме пулса на времето. Винаги гледаме да държим нашите студенти подготвени за това, което бизнесът очаква от тях, за това, което работодателите изискват. Когато нашите студенти завършат, дори и бидейки отлични, както огромния процент от тях, те се сблъскват с реалността на пазара на труда, все по-нарастващите изисквания на работодателя. И естествено, ние като институция, и не само нашия университет, абсолютно всички висши училища, би следвало да ги подготвят именно за това. Работодателите очакват млади хора, които да са иновативни, да могат да работят самостоятелно, да бъдат отлично подготвени езиково, теоретически, но и практически. Какво прави нашата институция, за да ги подготви именно в тези направления? Ще спомена една много малка част от тях. Например, за да бъдат нашите студенти млади хора, мислещи иновативно, една от инициативите, която е, може би, придоби най-голяма популярност на нашата институция, е, че ние бяхме съоснователи на така наречения Deep Tech Innovation Port Варна. Тоест, това е една от дълбоко технологичните иновационни долини, на която Икономически университет Варна беше съосновател. Разбира се, те първа текат някои процеси по укрупняването на тия дълбоко технологични долини, по тяхното финансиране, но това е едно от нещата, една от инициативите, с които определено се гордеем. За да бъдат нашите студенти мислещи независимо,
да бъдат независимо и подготвени езиково грамотни, направихме серия от двойни съвместни дипломи. Имаме съвместни дипломи с финландски университети, германски, индийски, руски, като тая програма, разбира се, временно е спряна. И, например, ще дам последния пример, който направихме диплома, която е четворна магистърска диплома. Тоест нашите студенти за 4 семестъра, учейки в 4 различни държави, биха могли да получат реално диплома на 4 европейски институции. Икономически университет в Катовице, на университета в Дебрецен, разбира се, нашата институция като трети семестър и университета в Валенсия. Мисля, че добре може всеки от нас да си представи колко независим, иновативен, езиково грамотен, теоретически и практически подготвен би бил един студент, който завърши нещо подобно.